ЕТВ и пътешественикът Росен Андрео Хеда ви канят на една вдъхновяваща разходка из Микронезия, за да посетим заедно Кирибати, Маршаловите острови, Федеративни щати Микронезия и Палау. Днеска ще приказваме за Микронезия, ще ви разкажа за пътешествието ми из тези четири държави. Това са държавите Микронезия, Маршаловите острови, Палао, Кирибати, която е единствената държава, която има територия на четирите полукълба. Гледайте предаването по пътя тази събота от 16 по ЕТВ.